Здравейте, аз съм Криско Кетса, а това е моят приятел The Supra Game. С него играем Dueling Networks. Играем сега камък ножица за хартия, за да видим кой ще бъде пръв. Камък! Да! Аз съм първи! Аз съм втори. Първи! Супер! Така. Аз той ще... Така. Да започваме. Първо, тегля една карта. Призовавам моя кибер Драг Андрей. Обръщам една карта и приключвам хода си. Мой на мен да падна в връзка. Ти си, Супра. Покажи на нашите фенове какво е Yu-Gi-Oh! Ще разбереш ли с кое се играе? Сега ще разбереш. О, ти играеш с тестето на Себастиан. Да. Мисама. Ха-ха. Любиен фаворита. Окей. Дай да не ми го убиваш, че. Very interesting. На следващия ход ще мога да предложиш един. Graveyard. Your monster is the graveyard. Къв си гаден. Активирам моята карта. Увеличи силата. Моя кибердракон става 3600. Attack Direction. Чакай малко, махай го вече. О, пръстенът на разрушението. Не. Не пробвам. Това беше гадно и подло. Супра, ти ме кефиш. Купете си Супра. Нямам чудовище. Играй каквото имаш. О, не, той ми уби магическата карта. Нямам чудовища, честно ти казвам. Имам само едно десни ритуал. Turn. О, но... Аз имам тук едно, ще го флипна. О, къв си гаден. Да те нацепя малко, ти вземате и 800 Не слушай, мой. Така, тук виждате, че Супра загуби цели 800 точки. Още една магическа карта. Нямам късмет. Даваш ход, Супра. Супер си. Нямам късмет. Признавам, Кибер Кирин. И такъв си с някакви. Значи чайте, направо ще си взема 1100. Точно така, Супра. Виж как знаеш колко ще загубиш. Добре, цял да валя. Може само да ми западни. Да. Този дуел или е с точки, или е без точки. Или умираш. Изхвърли една карта, Супра. Добре, коя иска да изхвърля? Аре ще изхвърля... Етъс! Дифузия избра. Кот ти си Ето вижте, дифузия избра. Фърляй! Така, моите чудовища умряха на бойното поле. На бойното поле вика. Аре, дай. Давам ход. Човек не ми са падна добра. И активирам. Върни ръката. Връщам. Тос. Добре, аз съм сега. Тос. Първо са почитавам с 800 точки. И тос. Моята ръка. О, не! Какво ще направи Супра? Супра. Ще изиграе с никоя... О, не, Хидрогедон. О, Да, на кога директно и губиш 16. добре, Супра. Оспорвам противник си. Дома няма. Но моля те, дай ми ход да те сразя. Активирам. Фижур. Къв си гаден. Умри, баткъл. Супер. Гаден. И призвам отново моя кибер Драг Андрей. Виж си гаден. Так Direction. Аре не. Добре. Жертвам 1000... Губя 1800. Чаках удобния момент просто. Добре, това беше подло. Но ми хареса. С тази какво правиш, бе? Чай, опа, не обръщай.
Ама защото май ефекта Супра, не избира. научи си ефектите на картите. Ама чакай малко с карта, мисля, че не беше. Така, тук Супрота игра Revolt, хвърля колкото карти има в ръката, ги слага в дека и Трябва тегли. да разбъркам дека. Толкова много. Да, той сега трябва да си разбърка тестето. Айде по-бързо е мой. Чай, че ми лагва къде едно на дека къде. Така, Айде, дай раз. започваме. Така, Супра, тегли колко карти хвърли? 2. Тегли 2 карти. Моя. Draw 1, draw 2 cards. Yes! И няма да повярваш, че теглиш същия. Така, Супра, давай. Ти си на ход. О, сега съм аз на ход. Где ли лошо е, батко? Така, батко, или татко, или както искаш ме наричай. Ще атакувам с моя Кибер Дрей Драгон. Май не. Negate Attack. Окей. Тази карта спира всички атаки и прекратява хода на опонент. Не. Чай малко сега. Майко, мила, чай ти купа. Опита ни ме същия, бе. Същия име. Не, не, телка, че не беше ли обратно? Не. Айде, Супра, ти си на ход. Супрата няма точните карти. Супрота дава ход. О, Направим с дуел, втори ако искаш реванш. Ай, 3 дуела да изиграеш. ще направим колкото искаш. Но първо трябва да те победя. Какъв си гарен, ти дай 8 си. Така, ще изравним силите след малко. Но изчаквам удобния момент за нещо уникално. Но надали ще се случи, той няма Ето ти чудовище. нещо уникално. Мечовете на ярката светлина. Окей. Щя да кажа, че съм го очаквал, но трябва да изложа. Давам ход. По-добре си служи жетонче, Не ми ти ще направя. за да не забравяш. Така. И нали знаеш какво следва? Какво следва? Чудовище? Окей. И ще та... мисля та батъл си идва. Окей. Активирам моята карта. Атак Рефлектор Юнит. Жертвам един кибер. За да призова моя... Там да намеря... Извинявам се. Моя лазерен дракон. Защитен режим. Тогава атакувам другото. Нямаш право. Имам так на Joe War играта. Окей. Атакуваш ли? Атакувам, да. Ти унищожи моята ларва. Ефектът на ларвата е, че мога да повикам още една ларва. Такива ми напастите. Време е да приключваме. Ще играем. Ай, бе. Активирам! Трай, Геки! Ама не можеш. Защо? Защото има мечовете. Добре, не мога да атакувам. И да. Но това беше края! Не е края. Още един ход имаш на мечовете. На следващия ход ги махам. Да. Майко изтегли 2 пъти една и съща карта. Каква хубава карта, каква хубава ръка от началото, просто перфектна ръка. О, Какво стана? О, маха не! 1000 точки. О. Чакай. Мърм сега. Борят с 100 точки, Супра. Супер си. Добрата, супер. Даваш ли ход? О. Чакай, Дале. атаква са? Обръщам. В attack position. And attack position. Чакай с карта, виж. Бая, ще губим точки. Атакувам! With my keyboard, драга.
Още Абе, аре, аз малко. ще махна вече.